Как да успокоим раздразнено дебело черво по естествен начин? Здравейте, мили хора! Днес искам да ви дам няколко бързи съвета как да се погрижите за дебелото черво с хранене и ежедневни навици. Първо, пийте повече вода и избягайте преработените храни и захари. Заложете на повече фибри, плодове, зеленчуци, пълнозърнести продукти, които подпомагат доброто храносмилане и редовното освобождаване. Второ, движете се редовно. Малка разходка след хранене или лек спорт стимулират червата да работят по-добре. Трето, обърнете внимание на стреса, защото той влияе много върху работата на червата. Това, което помага, са дихателни упражнения, разходки и кратки почивки. И накрая, ако искате допълнителна подкрепа, препоръчвам ви Aloe Fresh на Aquasource. Той е натурален, без добавки и е прекрасна помощ за вашето дебело черво. Погрижете се за себе си, за здравето си с малки, но постоянни стъпки. Ако искате да научите повече, пишете ми.